Днес ни предстои една вълнуваща разходка из старата българска столица Велико Търново. Едва ли има друг град с толкова много исторически места и забележителности. Няколкото минути, с които разполагаме, са твърде недостатъчни, за да отдадем нужното внимание, но все пак ще се опитаме да не пропуснем нищо, макар и на бърз ход. Велико Търново е столица на Втората българска държава от 1187 до 1393 година. И благодарение на богатото си културно-историческо наследство, днес е важен туристически център. Разположен е на три хълма – Царевец, Трапезица, Света гора. Около хълма Царевец се вие река Янтра, опасана от крепостна стена, построена върху естествени отвесни скали. Крепостта имала три входа. Главният вход почвал с подвижен мост над пресечената скала и имал три последователни врати. В средата се издигал дворецът, който се състоял от тържествена зала, патриаршеската църква Възнесение Христово, жилищни и стопански сгради, водохранилища и помещение за стражата. Защитен бил с яки каменни стени и бойни кули, най-известната от които е Балдуиновата. На хълма Трапезица е била разположена втората по големина крепост, населявана от болярите. Оформя се като важно търговско и културно средище с голямо значение през Второто българско царство. В крепостта се влизало през четири входа. Главният вход на Трапезица се намирал на южната страна и е бил свързан с Царевец чрез мост над река Янтра срещу църквата Свети 40 мъченици. Към този вход е водел каменен път, изсечен в скалата и достигащ до южната порта, следи от която са запазени и досега. Днес най-известната част е Самоводската чаршия. Третият хълм, Света гора, е бил духовното средище на средновековната ни столица. Търновската книжовна школа е с изключително важен принос за средновековната литература от втората половина на 14 и 15 век. Тя е част от Търновската художествена школа, която характеризира културата на Второто българско царство. Разхождайки се из улиците на града, непременно си отделете време да посетите къщата-музей на Петко Рачов Славейков, археологическия музей, музеите Възраждане и Учредително събрание, паметника на Асеновци и мемориала Майка България. Една от уникалните съвременни атракции е аудиовизуалният спектакъл «Звук и светлина», който вплита в себе си светлинни, звукови и словесни ефекти и е исторически разказ на най-важните моменти от българската история. За първи път се състои през 1985 година в чест на 800-та годишнина от въстанието на Асен и Петър.